Чакай. Видиш ли? Давай всички, вие сте на комплект. Това не чорапа. Иви се помощно на приска. Като една малка амфибия. Валяйте си! Малко се знам, не му чили. Алло, айде бе! Второто място е това. Това няма значи китки, аз за какво да влизам? Второто място е малко по-надолу. Това те забавя. Ама, обра всички китки, да? Това се оплаши обаче. То се оплаши, Си кораб, бе. и вика, дай газ той, додолу е гъста, додолу е. Долу, няма ни май повече. И ти какво искаш, бе, бах ти... Я да видя видеото, е. Нищо, вътре малко вода има, ама няма значение. Дали без това ще разговаря? Не, че няма да ги махат. Давай хондата. Това, газда се. Чай бе съм нам. Тео, О, мой опит с такова паджеро показва, че това, ако не развиеш праговете, да дигнеш пакета, ето го измикни мотора. Беше кален. Бомба е. ей, хубаво, шноркел имаш. Работи. Вече видяхме. Остави така, бе, какво ги махаш? Не ги махай. Нищо. Ай пак! Два път на обратно само, че. Баш на обратно. На обратно няма да мога да ви влачим. Няма да е. Тия гуми няма да може. Бата, ти очила колко пари ги взе? Имаш капки на очилата. Два сълзи. Аре, няма други мъртви, бе, Валя.